настоящата среда, освен енергийната криза, всъщност България се намира в особена ситуация, защото няма действащ парламент. И това ще е положението, вероятно, още около месец. Тоест, ако в момента обсъждаме мерки, те трябва да са изцяло извън работата на парламента. Тоест, всякакви възможности за законодателни промени, намаляване на данъци и така нататък, просто не са на масата в момента, защото не могат да се приложат. За тях може да говорим сега с очакване да се приложат след месец и нещо, даже най-вероятно 2 месеца, но в крайна сметка нали, това е по-скоро, те са средносрочен ефект, отколкото нещо друго. В момента това, което веднага може да се направи, това е да се осигурят помощи за бизнеси и административни структури, които са на свободния пазар. Казвам и административни, защото там са държавни дружества, като ВИК дружествата, болници, училища, дирекции, агенции и така нататък. Всички те всъщност са вече на свободния пазар. И те също понасят тежестта на новите, на по-високите цени. Така че помощи, да ги обобщим най-общо за небитовите потребители, очевидно са необходими. Сега много е важно обаче как се формулират тези помощи. Ако се раздават на всички, очевидно парите няма да стигнат и съответно помощта няма да е голяма. Затова трябва да са таргетирани точно там, където има най-голяма нужда. Тоест, структурите, които изпитват най-голяма тежест, предприятията, които всъщност изпитват най-големи загуби от по-високите енергийни цени, трябва да бъдат компенсирани по-щедро, да го наречем, отколкото останалите, които, например, не усещат тази тежест в толкова голяма степен или могат да я компенсират с по-високи приходи в резултат на увеличаващите си цени. Виждаме, че цените се увеличават навсякъде, не само при потребителите, но и при производителите, което означава, че има компании, които поне частично, дори има някои, които изцяло могат да го компенсират, всъщност за тях няма нужда да се отпуска такава помощ. Т.е. логиката на помощта трябва да е подобна на тази, която видяхме миналата година с всичките схеми за запазване на заетост, осигуряване на оборотен капитал и така нататък, които бяха насочени точно към компании, които изпитват сериозен спад при приходите в резултат на пандемичната обстановка. Независимо дали става въпрос за административни мерки или за нарушени доставки в резултат на по-ниски поръчки или т.е. на нарушените вериги на доставки или по-ниски поръчки в резултат, например, на затваряне на техни партньори в други страни, в Европейския съюз или извън него. Така че помощта трябва да е таргетирана точно там, където тя е необходима и съответно да е с адекватен размер. Иначе реално ефекта няма да се усети. Това е, може би, най-важното, което може да се направи. Заедно с това могат да се направят и да се направят стъпки, които биха облегчили последващо увеличение на цените. Нещо, за което не се говори, всъщност от 1 януари очакваме увеличение на цените за мрежови услуги в резултат на по-високите цени на борсата. Там има една особеност, че регулатора така е решил, че тези дружества си купуват технологичните разходи от пазара ден напред и не могат да ги купуват от другите сегменти на борсата. Това трябва да се промени. Ако дружествата имат възможност да купуват тази енергия по двустранни договори, този натиск от цените може да бъде намален. Дори за последните 2 месеца на годината да стане това нещо, това означава, че натиска за увеличение през януари ще бъде по-малък. И това нещо може да се направи веднага. В публичните финанси, в закона за публичните финанси, всъщност няма възможност за обвързване на разход с приход. Тоест, независимо, не може да кажете, например, че приходите от акцизи ще отидат точно за определено нещо. Механизмът е такъв, че всичко влиза в държавния бюджет и оттам вече се решава как ще се харчат. Тоест, ако има свръхпечалби от АЕЦ Козлодуй и държавата реши, че ще събере примерно 50% под формата на дивиденд, той ще влезе в бюджета през следващата година. Може да го изземе по-рано, но в крайна сметка има ли смисъл от такова нещо? Бюджета има достатъчно пари в момента, дори повече отколкото се очакваше в актуализацията. Заедно с това някои разходи няма да се случат очевидно, което означава, че дори сега в бюджета има достатъчно средства, за да се отпуснат тези помощи. Затова не виждам особена логика в това да се обвързват приходи с, т.е. свръхпечалбите в АЕЦ Козлодуй и с конкретната помощ. Това може да стане, ако няма необходимите средства, но дори тогава
не е важно откъде идват приходите, важно е, че държавата е решила да отпусне съответните помощи и нейна работа си е как ще го финансира това нещо. Дали с свръхпечалби на компаниите, дали с преструктуриране на разходите, дали с други приходи или с емисия на дълг. Лошото в случая обаче е, че това според мен изпраща много негативен сигнал към самите инвеститори, че във всеки момент държавата може да реши, че нещо е свръхпечалба, да го иземе и да го използва по нейно осмотрение. В същото време АЕЦ Козлодуй има необходимост от инвестиции, има необходимост от трупане на средства за изваждане на реакторите от експлоатация в някакъв момент. За това не се говори. Тоест фокусът е много краткосрочен и лично мен това ме притеснява. Тоест по-скоро би било добре да се види всъщност тези средства имат ли някаква алтернативна употреба, могат ли да се използват по-разумно, като останат в АЕЦ Козлодуй, или по-добрата употреба всъщност е да влязат в бюджета и да се компенсират предприятията. Пак казвам, това не означава, независимо от отговора на този въпрос, това не означава, че няма да има пари. Пак казвам, пари в бюджета и в момента има.